шарена, на работата и на гайдата свиря. Шарена гайда изписана, с маниста нанизана, свирам, пея, моро, играм, думба, думба, па. Шарена гайда изписана, с маниста нанизана, свирам, пея, моро, играм, думба, думба, па. Заних се опопада, моба са гъските, ваша мара ми удри, гайдата ми я взема. Шарена гайда изписана, с маниста нанизана, свирам, пея, моро, играм, думба, думба, па. Шарена гайда изписана, с маниста нанизана, свирам, пея, моро, играм, думба, думба, па. Национален празник, честити 138 години свободна България. Днес ние може да се наречем свободни, да се съжителстваме с много нации, да осъществяваме мечтите си. Но това нямаше да бъде възможно без българите загинали за нашата свобода. Левски, Ботев, Раковски, войводите и четниците. Хилядите избити и изклани българи. Извоюваната свобода не е даденост. Тя може да бъде загубена. Но нейното постигане е било трудно,
обаче запазването е още по-трудно. Затова трябва да помним историята и с всяка изминала година да се стремим да сме по-обединени. Да живее България! Добър вечер на всички и честит национален празник България! Време е да започнем с концерта. Първи ще представят какво са подготвили нашите гости. Моля аплодисменти за Глазго университет България Society!
Go and Bravo. И сега искам да поканя на сцената едно прекрасно момиче, Пламена Лалова. Моля, къде е Пламена Лалова?
царство. Една царска дъщеря. Тя била хубава, от нея няма. Децата й се плачела от нея, примерно, щяла да плача. Очите й кричели, абе е като тази черна. Всеки го поглежда и мило какво. Ей! Тихо бе, не го прекъсвай. Много лъжа! Бе, това е приказка, бе, момче. Бабени деветини, измислици! Това е приказка, разбираш ли? Защо ти е истина? Да взема да ти разправим, например, за триповите гаши на дяло Тодор и за смачката кирмявка на дяло Тодор. Да ти разправим за нас. Голи болтаци. Дето сме тръгнали с коса на рамо, изпросени в трибата, да бием път чак до тракане на коси. Разбираш ли, всичко това е истина. Ама защо ти е тази коста истина? Ами, тия чудовати работи, дето ми ги разправяш. За какво са? Чудовати, хубаво. Слушаш и се забравяш. И в един момент чудоватото се чини истина. Да потънеш него и да отидеш. Това има приказка. Това са ги хората измислили. И песните са от това. Да изкарат тази истина, за да разбереш, че са човек. На тая пуста царска дъщеря. Тя била, знаете, образ. 3 пъти се женила тя. За 3 царски синове и 3 още същата вече умирали в ръцете. С самотиските си целувки. Тя измуква от устата им кърви, палени кърви и ги била. Бре, вещица! Тихо бе! Вещица! После! Какво повече от това? Ей, папулаш! Приел бих такава смърт. Казвам ти, приел бих! Ти, това, да ви я подари тогава. Тя и моята пенка и на злата коса, ама ти си оточи. Друга е моята пенка. Но това е остави, да се допиля чак тук. И на тебе ти мъртво сърце, приятелю. Няма и месец как са взимарки, ти са насити и я остави. То си е моя. Той не е работа ще. Не е работа ще да сте били някой друг. Ако вече не си намерил, да не? Въздишай, момче. Има защо да въздишаш. Това да буко си стави. Пуйне младежките ги момчета. Не дейки се чуди после защо се раждат такива неверни думи, които оставят много смисъл. Знаете ли какво ми бе казал Българ Мисил? Да бе хвърлил в хилядните града. Той, което е на главата, може да се върнат. Той, което е на сърцето, може да се прави. Гледо сърце, така да пуста направо. Лазо, Петя, Пенка се намери тук. Тя има стая болница. За нея това е лесна работа. Била си я. Някой си млах предаде дух. Тя някой болка се предаде други. Лазо, ти чувал ли си историята за невярната буква стояница? Ако искаш, по-важно да ти разкажи. Все едно, като сте такива магарета. Млад Стоян заръча по своята току-що доведена хубава невеста. Ако го обича, да не ходи да доголова кладенчето. Затрудил се Стоян. Стояница се оженила за друго, когато са се любили. Преминила си тя, стъпнала кипка на око, смея си бели отишла на погледното кладенче. Там като срещнал малко глуп, малко му сърце лукало, черни очи играе. Хареса ли се? Да, без малко. Я спи, я плаче. О, да съм на него място, момчета, бих си отишъл раме. Викам да лягаме, утре работа ни чака. Лека нощ.
често завяваше на кладенец. Ами Пенка, жена, може ли да й вярваш? О, Пенка, хубаво личице, от него може би дава свилувка, мъжка ръка. Чужда мъжка ръка. Къде съм? Какво правя тук? Сърце мое, Йовано, Йовано, Йованке,
направен за богаташите, за големците. Тия трипи, тия побукани ръце, кой ще ме пусне там? Нима дядо Господ ще седне да води сметка на такива като мене. Нас не са писали в дяволския тефтер още кога сме се родили. Истина, гледал съм се по Божия правила да ходя, ама кой те пита? Седа съм бил прав, па съм сгрешил барем веднъж пиянство. Пией, от тегло и от мъка пиех, наистина. Ама нали пией? Така и така няма пропорция. Мислих си, пий, падето ще да му излезе края. Божичко си постоя каза първото. Сега там да си ида. Стой бе, човек, къде ще идеш? Въглото. Въглото ли? Ти си бъркал пътя, дядо. Моля, не съм го сбъркал, аз знам аз кой за къде. Не гледай ме, че съм прост. Ти си писан за края? Ето, аз съм ангел, да заведа там. Бре, момче! И аз си върви по пътя, не се подигравай с стари хора, че е срамота. Оле, къде ме заносиш, бре, момче? Оле, ще ти се гледам там горе, господине! Оле, ще видиш ли? Ще видиш ли? Иша на ракия! Кое си село? От кое си село? От Подуен. Подуене. Подуене. Правилен. Не може да бъде Свети Петър имаш вече. Каква грешка, бе? Това да не е зел ли? Това е тефтер, пронумерован, прошнурован и подпечатан от Божа ръка. Добре, ама после да не се каете. Защо? Човек, казвам, аз много пиех и не вярвам да съм праведен. Много си пил, и много си платил. Да ти е простено. Оле, ами аз да бях взел и магаричката тогава. Ами жена ми. Жена ми. Мене, щом ме туриха тука, дето си попита. Я побивах! Ние трябва да се турили баш средата. Тя беше Божа Кралечка по-добра. Прощаваше всичко. Какво ли щеше да се случи с мене без нея? Паркатично! Паркатично! Чайно, тук да има някаква баба Матейца Трена Хуй. Кое село? От Подуене. Има. Ох, че хубаво си брехче, чудеси. Поп Николай. Кой? Поп Николай от малката четва, дето даваше пари с заем. Срам ме да го срещне. Имах да му дава. Той той дългът му умря. И коя те трябва да дела? Той не думай. Честна дума. Ама той нали беше напожен поп свещеник? Все едно, тук не бръснати. Всеки му според делата. Поп бива му грешил. Водиката, че е водика, кой той е поп? Стой, не думай! Той бе водика. Истина. Ама се гордееше със страна си. И само големците считаше за хора. А сиромасите, бедните хичи не поглеждаше. Носеше се от тях. И ако им даваше милостиня, даваше с презрение, като гледаше час по-скоро да се отдърве. Обличаше се богато и прияждаше всеки ден. А хората учеше да се въздържат. Това не е ли грях? Знам, аз грях. Не е грях. Ти има това. Я ме заведи в кръчмата да пия една ракийка, че гърлото ми гори на глада. Тук няма кръчми, Няма я. Добре, бива ли при тия чуди си и тия красоти? Да няма една кръчма. Няма къде човек да отиде, да седне, да си почине, да пие чашка ракийка. Да се поотвори малко. Виж ме. Чак от земята има. Уморен съм.
Там попът ни казваше, че в рая има всичко, що душа поиска. А то по-карно да бях отишъл в пъкъла. Там кръчми има. Да, имам. О, молим се да заведиме там, молим се. Защо ме е тукашния ръка, кога няма една чашка ракийка? Сега, истина, в пъклото е зло. Обаче аз съм научен, ще тегля в добър час. Ще седна, ще пия чашка ракийка и ще ви оне. Не може трябва. Викам, това не са по-прилича! Да не може човек да отиде къде иска. Ще не викнеш, ела. Още ли има да се уча? Абе, момче, трябва да направите една кръчма. Значи, хем да видя дядо Госта, ще му кажа право в очите, че е харано. Най-напред няма къде бирника да слезе, а всичко друго махни. Тук няма белици, дядо. Няма ли? Няма я. От света, майко Богородички! Тук наистина на ръка ще бъда. И това най-много ми обичам. Казан си се пеко.
Дядо Горчане! Дядо Горчане! Викам, че твоята бабичка и моето момиче не си на тя вече. Какво ще правим? Търпеш, ма майката да бак. Ти се не ядосвай, че ще остарееш. Лошо стана, дядо Горчане. Лошо! Лошо да бак, лошо. И както крякат жабите, тая слуша няма да има край. И народа, по какъвто път е тръгнал, тя няма да е последна. Ни Бога да читат, ни от дявола да служат. Ще да постелят водничките ни на бак. Нали за това правим ветрени, дядо Горчане. Добре, момче. Той се да рака да се научили номера. Защо? Не може ли? На обаря винаги има вятър, кой е край селото. Материалът готвен за тепалищата и дарака ще влезе в работа всичкия. А на ветрените мелници майсторията не знам. Само труд искат. Трудът от мене е вятъра от 9. Пак, струва ми се, че и този случай ще отиде на празно. Що ме направим, ще навали. Тогава нашите момичета ще пеят, ние ще зарежем тази метканица. Чуте, дядо Горчане, да я свършим, пък каквато ще да става. Аз зърното магаре, защото твоя умети ми водя. Аз зърното магаре, защото твоя умърля. Ладно, бе, ти трябва да се ожениш. Ветрените мелници където на остана. Дядо Горчане, обуче се задава, ще вали! Греje зората, бляскат листата, скрити са някакви спи. Плаче вървата, там край реката и минаше в сълзи. Греє зората, бляскат листата, скрити са някакви спи. Плаче вървата, там край реката и минаше в сълзи. Няма, аз се държа. Толкова е високо. Детенци, не си играй, да те не видим долу. Да, и аз мога да правя ветрени мелници като вас. Дядо, и аз съм майстор като тебе. Баба, бака е по-майстор. Детенци, не губиме, дай ми числата. Детенци, ще кажа на дядо ти. Кажи му. Старче, я попитай твоята унука, какво търси тука? Каквото търси, ще намери. Къде да се качиш, момичета? Ти се шегуваш, ама да пада да се шегуваш. Момичета, дай ми дефата, не бавиме. Ела си вземи. Ръченица! Ще те надиграя. Ще те надиграя. Може. Ще те надиграя. Не може. Не мога ли? Разбира се, че не може. Не мога. Добре, тогава. Да се обзалагам, искаш? Добре. Да се обзалагам. Добре, да се обзалагам. Ако не играеш, просто да се. Ще ли да си стоиш на думата? Това е облог. Ще стоя и що даваш? Какво ще стане? Давай, те моята урока. Ти то залагаш. Ако ме надиграеш, станеш. Добре, ще си на думата си. Отбираме от тези.
дома.
Благодаря на всички, че дойдохте. Благодаря, че ни уважихте. Честит празник, българи. И сега имаме едно специално нещо да кажем. Тя е малко уморена, така че извинявайте. Искам много сърдечно от лично моя и от името на голяма част от хората. Надявам се да благодаря на Карло. Даниела. Благодарение на него, творческия ми план, организационните умения, въпреки че подкрепени от мен и Мишо, това събитие нямаше да се случи. Много ти благодаря за всичкия труд, който вложи за времето, за търсенето и липсата на учението. Надявам се да сме ви заредили с енергия и с позитивна емоция и да се присъедините към нас да изтанцуваме едно-две хорца, може би? Просто!